Здравейте! Днес в подкаст за пациента ще говорим за заболяването хепатит С и в началото ще ви запозная с малко обща информация. Хепатит С засяга черния дроб, причинява се от вируса на хепатит С, който се предава при контакт с заразена кръв, чрез замърсени хирургични инструменти, рисково сексуално поведение, употреба на венозни наркотици и други. На едни от най-честите въпроси, свързани с хепатит С, днес ще питаме едни популярни експерти в нашето медийно общество и съответно информационно. До мен е професор Красимир Антонов. Виждате неговата визитка на екрана. И доцент Радин Цонев. Виждате също неговата визитка на екрана. Нека да преминем към дискусията. Към професор Антонов е първия ми въпрос. Какво представлява хепатит С? Хепатит С е вирус, един особен вирус, така наречените рибонуклеинови вируси, вирус РНК вирус, при който имаме една верига, съставена от няколко нуклеотидни, хиляди нуклеотидни последователности. Защо отбелязвам това нещо? Достатъчно е някои от тези нуклеотидни последователности да бъде сменена с друга или да изчезне. Всичко това остава в следващата генерация на вирус. И това определя вируса на хепатит С да бъде много изменчив. Следствие на което ние в науката приемаме, че има най-малкото 7 генотипа на вируса на хепатит С, които се личават помежду си до 15% от своите последователности, а 6 от тях, тези 6 генотипа имат клинично значение, като всеки генотип има подгрупа. Тази подгрупа пък има още по-големи разновидности, така наречени квази специи, с което прави вирус изключително труден за, за оформяне на достатъчно защитни сили, за да може една вакцинация да доведе до изграждането на достатъчно силен имунен отговор. Не напразно хепатит С до ден днешен срещу този вирус няма ваксина. Това, което ние знаем с доцент Цонев, че се разработват терапевтични ваксини за определена група пациенти и тази терапевтична ваксина първо ще се използва в практиката. Още не е доказана нейната ефективност. Другото, което знаем за този вирус, че е верно, че се предава по кръвен начин, но това, което специално ви споменахте, сексуален начин, рисково поведение, има се преди всичко контакт мъже с мъже. И когато става въпрос за много контакти на денонощие. Иначе при нормален сексуален контакт този вирус трудно се предава. Аз поне не съм засичал в семейство, където един от съпрузите има хепатит С, другия също да има хепатит С. При спазването естествено на елементарни хигиенни диски, като например четката за зъби да е отделно, бръсначката да е отделно и така нататък. Когато тези неща се спазват, няма никакви проблеми. Така че хепатит С е един много особен вирус, който атакува основно черния дроб, но има отношение и към други органи, може да предизвика увреждане и болести в други органи. Вирус, който е много изменчив, трудно, почти няма ваксина, която в момента да съществува, и от тази гледна точка единственият начин ние да се справим тази инфекция е чрез лечение на всички пациенти, които са инфектирани. Доцент Цонев, каква е симптоматиката на това заболяване? Ако трябва да бъда откровен, това заболяване няма симптоматика, защото то е олигосимптомно и заради това го прави коварно. На практика всеки един човек би могъл да го има без всякакви оплаквания. Разбира се, тези неща, които по принцип има описание на тежест, дясно подребрие, кой ли няма такава тежест, някаква така по-лесна умора, която винаги може да се касае за пролетна умора, както е модерно, или пък сънливост или безсъние, т.е. и нехарактерни симптоми. И точно тази олигосимптомност го прави коварно, като е една тиха заплаха, която съществува, да не укращаваме толкова модерно тихи убийци, защото има и много заболявания, които са тихи убийци, но като цяло това е едно тихо присъствие, което обаче води, за което ще става дума по-нататък и в нашата дискусия, до непоправими последствия. Така че
Професор Антонов е прав това, което го изтъква. Естествено, аз бих добавил, че аз съм имал единични случаи в моята практика на семейство с все пак едно семейство, което е на 70 години, се предполага, че е имал 50 години сексуални контакти и в крайна сметка едно време, като че така тази близост беше сега малко имало отчуждение в семейните двойки, но едно време близостта беше някакси така малко по-голяма и може би това ги доближава до другия тип пациенти, които по принцип го правят така по-интензивно, така да го кажем. Но при всички положения, когато една жена е в цикъл, когато един мъж има някакво нараняване, това си е типичен такъв начин на предаване. И още което бих добавил, което в допълнение, подценява се шмъркането, така нареченото, защото кокаина си е една от нещата, които смятат, че като джойнте, като цигарата, марихуаната. Това не е така. Цигарата по принцип може да се предава през няколко уста, стига да няма хепатит Б. Но по отношение на хепатит С-то, една банкнота или тръбичка, като мине през 4-5 носа, там е инекция на лигавицата на носа с леко скрито кървене, което не се забравя. Това е начин на предаване. Да. Това е интересно, което казвате. Професор Антонов, защо е важно да се изследваме и дали съм носител на хепатит С? Както каза доцент Цонев, човек няма никакви оплаквания. Оплакванията се появят, когато вече болестта е много напреднала, обикновено стадия на чадробна цироза. И затова най-пред общество трябва да е информирана, че има такава инфекция. Че тази инфекция се предава по кръвен начин и то по тези кръвни начини, които се подценяват. Не напразно доцент Цонев каза за смъркането, не напразно аз говоря за малко по-модерния секс, мъже с мъже и така нататък, защото това някакси минава в рубриката, това е нещо по-рядко. Не е по-рядко, ние го забелязваме и не напразно нашите пациенти, както са много възрастни хора, които са инфектирани в миналото, вследствие на кръвопреливани операции, така другата голяма част са на пациенти, които са използвали венозни наркотици, но и тези, които са смъркали, както каза и доцент Цонев, и тези, които имат малко по-свободно поведение. Доцент Цонев, вие преди малко отговорихте, но заразен ли е хепатит С? Разбира се, по начините, за които говорихме. Той е заразен при инокулация, свързан с... Но при никакъв начин това не бива все пак и много да се надценява по отношение на кръвните манипулации, защото ние всичките тук, които сме в тази гилдия, многократно се срещаме с инфекцията. Това важи за всички здравни работници. Това по никакъв начин не трябва да се отрази на нашата работа. Когато човек се обуде, то няма начин в нашата работа да не се набуде на игла с хепатит С, било хирузи, гинеколози, гастроентеролози, най-бързият начин трябва да се дезинфектира там съответната раничка и след което да се продължи манипулацията, разбира, защото това е екипна работа. Аз самия съм се бол 2 или 3 пъти на болни нелекувани с хепатит С и след това съм си дезинфектирал раната. Едно време така имаше едни проучвания за литовски интерферони, той ги знае, професор Антонов, участвали съм в тия проучвания при онезите, когато ние трябваше да си набождаме пациенти, понеже сме малко по-непредпазливи от медицинските сестри. Често пъти аз самия съм се бол без да имам никакви антитела и досег с инфекцията, заради бързата дезинфекция, което не е характерно за другия хепатит. Да. Само бих добавил, че тук не е въпросът за едното обожие, тук е въпросът за, как да кажа, по-чести, многобройни, миниатюрни, малки, невидими обождания и прочее. Това е вероятността да се инфектираше много по-голяма при такива многократни обождания, наранявания и прочее, доколкото еднократно. Това е доказано. И от тази гледна точка много е важно, когато един човек се е обол, да се знае какъв е статуса на пациента, от който е взета кръв или на който е вършена манипулацията. И от тази гледна точка с най-новите тенденции, този пациент, който е един вид източник, евентуално източник на зараза, той трябва задължително да бъде изследван, за да може този, който за съжаление е получил травмата и общо взето той е в шоково състояние, защото всички, които сме си наранявани, сме били в много тежко психическо състояние, той да знае каква е реална опасността. И от тази гледна точка, действително, на едновременното изследване, както на този, който има нещастие да бъде обвинен, така и този, който, как се казва, от него евентуално източник е много важно. И това вече дава възможност да се минимизира по-нататъчното поведение. Това нещо, доколкото имаме едно запитване Министерството на здравеопазването, за го написал много подробно, основно всички съвременни консенсуси, го предложил на Министерството да го обсъдят евентуално, тъй като мерките, които са стандарти, които се изискват за профилактика на медицинския персонал, малко са постарели и там има действително нужда да се въведат някои нови неща. А професор Антонов, какви са усложненията при хепатит С?
Ако не се открие на време, ако не се лекува, да. Точно това е. Значи, когато той се лекува на време и се открие на време, усложнение на практика няма. И даже ние сме малко като така Свети Петър, дето казва, възрастени ходи. Нали? Идва пациента, има хепатит С и буквално за, да кажем, 3 или 4 месеца, зависимост от процедурите на касата, той е излекуван и няма никакви проблеми. Проблемите възникват, когато вече идват при нас хора с цироза, то особено в стадия на декомпенсация. Какво означава това? Това означава, че пациента вече толкова си има болен черен дроб, че той е или жълт, има вода в корема, така наречения цит, или мозъка, за съжаление, му работи, т.е. има енцефалопатия, дали пък има варици, изкървял и така нататък. Тогава тези хора вече дори ние да изгоним вируса, тяхната болест, за съжаление, продължава. Така че битката е ние на време да дистанцираме и да установим на време болестта, за да може, когато вече е цироза, ние максимално бързо да махнем вируса, да спреме нейното развитие, което в един момент има една точка на причупване, вече няма връщане назад. Едното е, значи, усложнението, това е церомата цироза и съответно нейната декомпенсация. Другото, което всички знаем и всички се плашим, това е рака на черния дроб. Като има една особеност, при хепатит Б може да имаш рак на черния дроб и без да има цироза, но при хепатит С хората, които цироза, те са с вероятност да развият рак на черния дроб. И това нещо го виждаме. И този феномен го виждаме и много често ние сме изправени през перспективата има рак, има хепатит С, което да лекуваме. И тук действително е въпрос на възможности на съответното звено, тъй като най-напред трябва да се лекува рака по възможност, защото имаше все пак някакви данни, че ако не се приеме най-напред лечение на рака, се лекува хепатит С, за съжаление, като че ли след това има по-бързо разсейки. Така че тук вече медицината трябва да бърза, смисъл екипите трябва да, както се казва, да разполага всички възможности, билото за резекция на тумора, термоаблация, там другите процедури и чак тогава вече ние да се намесим с антивирусната терапия. Това са едни особености, които вече действително касаят специалисти. Доцент Цонев, какъв е пътя на пациента в момента, в който разбере, че е носител или е болен от хепатит С? Ами пътя на пациента е такъв, че на практика би следвало личния лекар, ако го открил, той да го насочи по-нататък по веригата, за която личните лекари знаят какво следва. Той да се насочи към специалист, който работи в център за лечение на хронични вирусни хепатити. В България сме 16 центъра, нали толкова сме краси горе-долу, които са за лечение на територията на цялата страна и естествено те са териториално разпределени, така че само в София са 10 центъра, така че могат на практика пациентите имат достъп до тези центрове за лечение. Дали ще бъдат насочени от личния лекар и той сам ще се насочи където желая този пациент. Той отива вече и от тук насетне започва вече съответно, нали, подготовката за лечението, която слава Богу вече е изключително опростена, както опростено лечението за хепатит С, така опростена и процедурата за подготовка на тези пациенти. Ние си знаеме там каноните, по които следват, извърши се там диагностиката, разбира се, вирусологичната, биохимичната, ултразвуковата, еластографската там по отношение на това, че вече биопсиите отпаднаха, така че вече имаме различни методики, които са утвърдени от Здравната каса за неинтервенционална оценка на чернодробната фиброза и след което се предлага съответната молекула, която ще бъде най-подходяща за него. Както обичам да казвам, вече почва от тук насетне вече другата сага в Национална здравна каса, където има и добри и лоши ченгета, но а мен ми се иска да каже това думите на Мартин Лутер Кинг, I have a dream. Искам ние двамата с професор Антон в бюрото си да имаме едно чекмедже, като дойде пациента, както е в Обединеното кралство, той идва с хепатит С, ние му правим съответните изследвания в рамките на един до обяд и му даваме съответното лекарство. За съжаление, сме много далеч от тези. Една мечта, остава си мечта. Но това е най-бързият начин бързо да се диагностицира и лекува пациента. Защото идеята е колкото по-бързо диагностираш и лекуваш, толкова по-голяма ефективността на терапията, по-малко намалява пула на инфектираните, оттам цялото общество печели, защото вече няма дава пари за осложнение, няма дава за тези хора. Тези хора се връщат изцяло в живота, т.е. те са напълно работоспособни. И това, което като разходи обществото дава за тях, те десетократно го връщат на това общество. А какви, професор Антонов, какви лечения разполагаме в България? България разполага с най-съвременните лечения за хепатит С, така наречените пангенотипни режими. Ние разполагаме с всички прети в света медикаменти. Те са общо взето 3, които позволяват да лекуваме всички генотипови хепатит С. Дори може
теоретично да се махне въобще генотипизирането, е направо да почнем да лекуваме, независимо от нивото на вируса. Това, което е все пак, като и доцент Цонев каза, все пак ние трябва да знаем до каква степен е вреден черния дроб, защото когато е хепатит, т.е. не е много вреден, ефектът е по 100%. Когато е цироза 98%, когато вече е декомпенсирана цироза, който ви говори, там ефекта пада по-ниско. Там нещо и по-лошо. Махаш вируса и човека се умира от цироза. Така че ние имаме всички три медикамента в света. Те са два първа линия и един резерв, който е когато не се отговорят на първите два медикамента. Доцент Цонев, нещо трябва ли да промени пациента с хепатит С в ежедневието си, въобще в живота си? Не, по никакъв начин не би трябвало да промени нещо свързано с бита си. Единственото, което би трябвало да предупреждава заболекаря си, че на практика все пак има хепатит С, ако разбира се не го е лекувал. А ако на практика лечението е дефинитивно приключило при такъв пациент, той си е напълно здрав и трябва да подчертая, че антителата му ще останат положителни доживотно в един над 99% от случаи, да кажем над 90% от случаи са положителни тези антитела до животно, защото често пъти те се свръщат при мен или при професор Антонов и казват, бе, вие какво ме лекувахте, ето аз пак съм положителен за хепатит С, което на практика реално погледнато това са само антитела, които остават след успешно проведено лечение при такива пациенти. Иначе на практика тези пациенти могат да правят всичко, могат да си живеят един нормален живот, могат да правят любов, никой по никакъв начин няма да заразят. Въпросът е, че ние на време трябва да се справим с проблема. И това, което така в една добавка да спомена, че обикновено когато фиброзата е напреднала, защото тя отключващия фактор, както каза професор Антон за хепатоцелуларния карцином, болни, които с хепатит още не са стигнали до цирозно с висока фиброза и ние го знаем, ние ги проследяваме и след успешно проведеното лечение всеки 6 месеца да хванем ранния карцином, ако такъв се появи, а той наистина се появява и успешно да започнем неговото лечение. При тези пациенти нашата работа продължава и ние това обясняваме. Вие имате цироза, най-добре на 6 месеца заповядайте, защото като имате цироза, рака може за съжаление да се появи. А от друга страна ние разполагаме с методи, които позволяват да видим тази цироза тръгва към оправяне или тръгва към влошаване. И затова това проследяване, това, което казва доцент Цонев, за хората с цироза се остава независимо от това, че вирус е махнат. И един завършващ въпрос към вас, професор Антонов. Трябва ли нещо пациента с хепатит С да промени в диетата си и в храненето си? Първото да спре да пие. Дори да е биричка, по-добре да спре да пие. Защо? Защото всички проучвания, данни, както и нашата клинична практика, когато имаме само хепатит С, човекът не консумира алкохол или някакви минимални количества, на практика дори 30 годишна инфекция не води до чернодробна цироза, както ние пишеме в учебниците и прочее. Имаме пациенти и то възрастни, обикновено това са жени, които действително анамнезата е за едно кръвопреливане преди 30-40 години, въпреки това те идват с лека фиброза, т.е. почти здрав черен дроб. И обратно имаме млади хора, които покрай наркотиците имате доста алкохол, които си идват с чернодробната цироза. Така че алкохол е първото нещо, което трябва да се изключи. Сега всеки отговаря за своето здраве. В момента, в който ние изчистим хепатит С, всеки си носи кръста. Ние казваме, не ви трябва, след като сте се справили с тази инфекция, вие отново да почвате да увреждате черния дроб, но това е решение за всеки един гражданин и всеки трябва да си носи отговорността. Друга някаква специална диета ние не препоръчваме. Естествено, хората, които имат напреднала болест, т.е. цироза, тлъсти храни, животински мазнини, неща, които могат да доведат до омазняване на черния дроб. Това са също и висококалорийните храни от типа на белия хляб, на различни такива тестени неща, в смисъл торти, пасти, баклавички, такива хубави работи. Всичко това, което може да доомазни черния дроб, може само по себе си доведе до увреждане. Така че ние да имаме няколко компонента, които довръзват черния дроб. Така че щом има хепатит С, по-добре този човек, ако има диабет, да е добре компенсиран. Ако има наднормално тегло, хубаво е да го нормализира. Ако пък случайно има дислипидемия и трябва да намалим холестерола, триглицеридите, съответно имат съответните медикаменти. И крайна сметка всичко това, което допълнително може да увреди черния дроб, това да се копира, за да може ние да имаме действително добър резултат накрая. Много ви благодаря за този разговор. Беше много изчерпателен и успяхме да го направим и сравнително кратък. Благодаря на нашите зрители. Наистина полезен разговор в посока
това, че все пак добрата новина е, че в България разполагаме с 3 медикамента, платени от здравната ни система и, както казаха експертите тук, от особено голямо значение на временната диагностика и да проверите какво е състоянието ви, ако имате дори най-малкото подозрение, че може да сте носител на хепатит С. Благодаря.